Хело! Привет, скъпи зрители, драги слушатели, радо мечтатели. На здраве! Това не е алкохол, обаче нямам нерви. Нямаш нерви, никой няма нерви. Едно кошмарно пътуване до една така прекрасна дестинация. До DreamHack успяхме да отидем днеска. В този петъчен ден за кратко до залата, правим една кратка почивка в хотела и правим едно включване специално за вас. Набазарувахме си някакви боринки, искаме да ви представим, искаме да направим един анбоксинг с другата глава на огрето, да ви покажем какво ни се е паднало, защото и ние нямаме идея. Не само анбоксинг, а искаме да ви направим съпричастни на нашия ентусиазъм. Нямаме представа какво има тук, значи, пичове. Имаме малка представа, но това е много. Мини Doom Link, фигурка, тайни фигурка и взели сме си по един каск, микроплюш, микроплюшените играчки. Така, и за патко меню, погледнете ми какво става въпрос. Врайт Кинг в минало и нов вариант. Това между другото, тениската не знам как се вижда на клипа, обаче е зверска. Тениската е супер яка. И има код. Идва с код, да, за някакви предмети. Въобще ли всеки, който си е купил, ще го разопаковаш, ще направи съпричастни. Да, аз, понеже аз започнах нетърпелив още там в залата, тръгнах да разопаковам моята плюшена играчка, но се усетих и викам, чакай как. Тук има един код, който скъсах, затова няма долната част, ще разпечатам, но въобще ли ето това представлява. Нямам идея какво се пада. Вътре сме абсолютно случайен принцип, имаме код. Искам магия. Сега ще ви кажа какво може да се падне, пичове. Да, антимедж, плюш, акс, мипо, кристал мейден, фуч, кумка, темпор асасин, лич, андайнг и нещо секретно, това е, как се казва, що е? Ооо, кумка! Ооо, ес, да дрим! По принцип, да, между другото, аз са... Това е, за разлика от предната версия, това е серия 2. За разлика от предната серия, според мен, лично тук няма слаби. Така че, който да ми се падне, аз чак съм изключително щастлив и доволен. Падна ми се кумка, разбира се, щастлив съм, доволен съм, ще видим какво ще ми се падне от това. Има някои деца скандално грозни, аз не обичам грозни неща, си мислят, те са готини като, нали, идея за героя, обаче са много грозни. Например, Undying. Може да направи на трето, между прочим, с тази кумка. Евентуално, ако нещо такова, не ми хареса това, където ми се падне. Това е код отгоре, не го разбира. Не го разбира, да, няма. Защото аз мога да кажа, така. Просто го скъси. Това да го скъсвам. Да, дърпай смело, само гледай да си скъсаш кода. А така. Оп. Внимателно с кода. Добре, бе. Къса. А така, кини. Абе, дете го, бе. О! Абе, Ле Гранде Анбоксерино. О, Боже. Излизаме. О, Undying. Добре, казах, че не искам да ми се пада тази гостия. Чакай малко, смисъл. Значи, пичове, понеже днеска ни е много, много ужасен ден. Наистина, до момента поне много кофти работи случиха, затова... Ето. Заповядай, бе. Ти си едно истинско огре, бе. Аз и без това се кефа на Дайнг, смисъл. Не знам никакво какво намира грозно в него, мен лично ме радва. С кефче си го кача някъде в стаята, при другите, при фурионката ще го сложа. Добре, да преминем сега към анбоксинга и на тия двете демигодчета. Първо с дума започваме, защото по-интересно е тайнито, специално за моя колега тук е Мърдъркор. Цял ден се надява на най-великото, величе ще едно нещо, много което да му се трудно случи. Спокойно. Вау! А именно да му се спадне златните тони. Добре са наистина опаковани самите демигодчета, те са пластмасови, мисля, нали така? Абсолютно. Някакъв пластмасов материал не съм сигурен точно. Обаче са много добре изолирани, така знам, че да не се щупат. Доколко се вижда тук... Е, чакай, ще даде приемаме така малко по-напред. Има някакво релефно такова, едно бляскаво, да. Бланцово или каквото и да е такова. Добре, отварям го първо пред вас. Аз, Ники, моля да не даде на зачнере, гледаш. Отварям го първо пред вас, искам да видим. Добре, чакайте, има ли... Това е кода всъщност. Както и да е, отварям го първо, Ники, моля да не да гледаш, отварям го първо пред вас. Думлига... Жалко, стандартен думлинг, не е златен, но въпреки това не е като да съм недоволен или нещо такова. Отдолу имаме неговата стойка, целия опакован в някакви пластмаски. В смисъл супер прекрасен. Пукчета, по-голем и приема в него. Да, да. Това е електрона, ама трябва да се махне. Ето тук на тия пластмаски се слага, като чайте, че ми треперят ръцете, въобще не съм спал, не съм се такова много як дума, в смисъл
Супер яки. Супер яки. Да, надяваме, че няма да се тръгваш. Добре, това е дума. Отделяме го него. Пипай. Отделяме него и продължаваме нататък с анбоксинг. Ето това е голямата надежда тук. Още от момента, в който видях Златно тайни, просто знаех, че искам да имам Златно тайни. Баца, ти си такъв критар, че 100% ще се падне. Безкрайна мечта да имам Златно тайни, ако ми се падне Златно тайни, ще се разрева на това. Си вали критар, заклевам се. Ако на някой ще се падне Златно тайни, то това ще си пива. Квото Сабия покаже, отново същата схема правим, няма да поглеждам. Пичо, я вярвам, че ще стискате палци за мен, ще вярвате в душата на картите. Но каквото и да се падне, и стандартно, и нестандартно, просто анбоксваме и това е. Нищо. Стандартно пак е легит. Мога да скивате, не съм недоволен, съм разочарован или каквото и да е такова. Супер симпатично е, супер готино е. Малко сладко тайни. Добре, явно не фокусира апарата тук. Виждам, няма значение, супер готино, мога да го видите в нета. И в общи линии това е първият клип, който правим тук след пристигането ни в Букурещ. Очаквате много интервюта, очаквате много неща свързани с нас. Снимки. Благодарим на G-Play, благодарение на които в общи линии успяхме така да пристигнем. Благополучно и да се заедем с тежката еспорт задача. Да гледаме на страхотните турнири и да говорим с най-готините играчи от световен мащаб. Очаквайте ни скоро!